Днес се навършват 177 години от смъртта на Гьоте. Мисля, че Гьоте се е вселил в мен. Sie ist die erste nicht, aber ich nie geboren. Was machst du hast? Меркантилни ли са българските жени? Това е един доста заплетен казус. Но ви предлагам да разсъждаваме на глас. Заедно. Искате ли? Първо да видим откъде изхожда тази дума меркантилен. Разбира се, че от икономиката, където термина всъщност е меркантилизъм. Невежество е това от ваша страна, извинявайте. Чуйте този прекрасен глас, който всъщност няма лице. Може и да е гъс. Аз пък имам лице, но нямам глас. Меркантилизмът е икономическа теория, появила се към края на 15 век, която погрешно смятала парите за богатство и за това се старава да увеличи износа, а да намали вноса, за да натрупа повече злато и сребро в държавната каса. Сега ще проверим кои са основните положения при меркантилизма и ще ги сравним с поведението на жените. Ще ги наричаме условно жени. Животните. Меркантилизма се стреми към по-висок износ и по-нисък внос, за да има повече пари в касата. Съпоставяйки с жената, по същия начин гледа да има повече пари в касичката. Изнася повече услуги, а гледа да инкасира по-малко тупаници и неприятности да си така. Нали? До тук какво се получава? Резултатът е равен 1:1. Второ, при меркантилизма се спазва теорията на търговския баланс при натрупване на капитала, което на прост език означава да си напред, а да не си на загуба. При жените се получава абсолютно същото. Тя гледа да получава повече подаръци, отколкото гаджето и да си прибере. Нали? До тук 2:2. И трето, международните търговски отношения се отъждествяват с тезата печалбата за едни е за сметка на загубата на други. При жените положението е сходно. Да задържиш или да отнемеш мъжа и да й натриеш носа на тая глупавата пачка. Или пък по-скъпата рокля за мен е удар под кръста на завистливата ми колежка. 3:3. Значи да обобщим какво се получава в крайна сметка. Жените не са просто меркантилни. Те са измислили меркантилизма. Меркантилизма. А сега вие ми отговорете на моите въпроси. Meinen Arm und Geleit ihr anzutragen. Wie spät ist es? Zurück, Fräulein Kalina?